Здравейте отново! Както знаете, аз съм Николай и сега ще се опитаме да направим задачите от домашното от първата лекция Математика за програмисти в курса Въведение в програмирането с C#. Нека си отворим един браузър да изтеглим самото домашно. Така, отваряме си курса Programming Basics, декември 2015, разбира се. Така, ето Математика за програмисти, имаме презентация, упражнение и домашно. Така, нека се изтеглим домашното. Отваряме ги с един Word. И това е домашното. Какво пише тук? Че този документ съдържа нашето домашно от математика за програмисти. И ни молят да пратим самото домашно в единичен файл, текстов, Wordски, който съдържа решението на нашите проблеми. Така. И какво имаме тук? Имаме първи проблем 1. Sum primes. Primes е просто число. Какво е просто число? Дефиницията е всяко число, което се дели на себе си, се дели само на себе си и на единица е просто. Да кажем, числото 3 е просто. Числото 9 не е просто, защото се дели на 3. Числото 13 е просто, защото се дели на 1 и само на себе си на 13. Така. И в тази задача се иска да намерим 24-то, 101-то и 251-то просто число. Така. Даже аз направо тук Enable Editing Download и направо тук ще си ги въвеждам. Така. Да кажем ето така по този 24 prime number is. Така, нека се отворим един браузър и да напишем, да кажем prime numbers list. Така, ето имаме един резултат от Google, който е извините, the first 100 primes. Демек, първите 1000 прости числа на български, така. Ето и нашите първи 1000 прости числа. Имаме редове и на всеки ред имаме по 10 прости числа. Така, нека да намерим 24-то. Имаме 10 един път, 10 втори път, 20, 21, 22, 23, 24. 89 е нашето 24-то просто число. Така. Нека да продължим нататък с prime number и с 101-то. Имаме 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 101-то е 547 или 547. Така. 251-то просто число е. Нека малко да увеличим, да може да се вижда. Пишем. Така. Това беше 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 200, 10, 20, 30, 40, 50, 1597 е 251-то просто число. Така. 1597. Така, тази задача направихме. Този проблем го решихме. Така. Нека продължим нататъка с следващата, която е да проверим тези прости числа, които намерихме току-що, дали са от поредицата на Фибоначи. Тази поредица на Фибоначи какво представлява? Тя започва с 0, 1, 3,
от тези 0,1 започва. И сега сборът на тези двете дава следващото число на Фибоначи. Единица. Сбора на тези двете сега дава следващото двойка. Сбора на тези двете 3. Сбора на 2 и 3 5. Сбора на 3 и 5 8. Това е поредицата на Фибоначи. Така. Така, нека да проверим сега Fibonacci Numbers List, да кажем. Ето първите 300 Fibonacci числа. Така. И сега тук може да проверим много лесно. И да напишем последното нещо тук. Нека си отворим нов ред, нов абзац и да пишем така. 24-то просто число – 89 и сега проверяваме дали 89 е в тази поредица. Ето така 11-то подред. Ето го 89. Ето го. Имаме го в Фибоначито. Така. И пишем is a part of Fibonacci sets. Да кажем. И трябва да използвам нещо, което трябва да ви кажа. Питат ни, ако го има в тази поредица, кое е подред, самото число. Кое е подред, да. Така, 89, казахме, е 11 подред. Защото започваме от 0. Както знаете, в програмирането започва от 0 да броим. Не както при математиката от 1. Така. Така. Position is, какво казахме? 11. Нека даже така ще го направим. Да е по-отчетливо, даже и това тук. Ще го направим така по този начин. Така. Нека проверим следващото. 101-то просто число. Изключим тук тези неща. Правим number. Така, 547. 547. И сега го проверяваме. 233, 377, 610. Нямаме го. Значи, какво следва? Че това число го няма в тази поредица. Така. И пишем следното нещо. Is not a part of Fibonacci sets. Точка. Значи тук имаме така. Така. Добре, готово. И нека проверим 251-то просто число. Сега 597. Така. 987. Оп, ето го имаме в поредицата. 597. Позицията му е 17. Нека да изключим така. Is a part of Fibonacci sets. Точка. Position is 17. 17. Нека пак го правим подчертано така. Решихме втория проблем. Нека продължим нататък. Sum factorials. Factorial
Какво означава това? Да кажем, имаме 5 факториал. Това означава 5 по 4 по 3 по 2 по 1 равно. Резултата от това умножение тук е факториал от 5. Така. Намерете 100 факториал, 171 факториал и 250 факториал. Нека да потърсим пак Google да видим. 100 факториал. Тук по друг начин пак не го факториал. Калкулатор. Така. Нека да видим първи линк от Google. Мисля, че това ще ни свърши работа. Нека пробваме 100 факториал. Enter. Ето. Ето това не е 100 факториал. Така и пак ще го напишем тук. 100 факториал. Това ще го направя така. Така. И с тиренце. Ето това нещо. Така. 171 факториал. Така. Calculate. Ето това нещо. Както виждате, има доста цифри. Доста голямо число. Така. И 250. 250 факториал. 250 Enter. Ого, доста по-голямо вече тук, както виждате, резултата доста бързо расте. Така. Нека да го скрием този пейн, не трябва. Така, решихме и третата sum факториал. Така, четвърта. Calculate hypotenuse. Така. Пак впишем Google. Calculate hypotenuse. Така. Прекратете 3 и 4. 3 и 4. Нека да малко да увеличим. Така, хипотенузата 5. Така, ето тук ни показвам, че хипотенузата е 5. Така, че пишем тук. Катети 3 и 4. Запетайка. Хипотенуз из 5. Така. При 10-12 хипотенузата е това тук. Нека само до 2 знака ще го закръгля. Само че тук много така. 15,62. Така. При катети 100 и 250 хипотенузата е 269,25. 269,25. Така. Ето и тази задача е готова. Така. Следващата задача. Numeral System Conversations. Да конвертираме 1234 в двоична бройна система и в 16-тична бройна система. Така, това е първата задача, подзадача от тази задача. Пишем 1234 D to binary. Така, нека направим, отворим един калкулатор. Дали ще ни свърши работа. В този калкулатор. Нека да го пробваме.
Даваме тук програмър. Така, пишем 1234 и ето го в байнари. Ето това е в байнари. Даже може така да видим, ще го копираме. Ето стана. Това ли е? Да. Даже тук е новата, няма смисъл да я пишем. Броична бройна система 1234 е това. 1001, Така. За момента с калкулатора може да се изчислите представянето на числата в двоична бройна система. По-напред, след темата оператори и изрази, вече там ще работи с битови операции и ще разберем по-конкретно и по-задълбочено за двоична бройна система. Така, нека продължим нататък. Това същото. Даже така ще го копирам. Да си играя. Така. Ту. Хекса. Десимал. Така. И даваме тук хекс. Ето 4, D2. Така. Тази подзадача е готова. Нека продължим нататък да конвертираме това число, което е в бинарен вид, да конвертираме в десимал. То десимал. Много се... То десимал. Нека да го копирам направо. Така, тук да изтрия как стои. Тук. Така. 110, 0101, десимал. Така, това... Така... Десимал 101. Даже... Нека да е така. Това... И това тук по-отчетливо става. Така. Това същото. Двоично числото хексадесимал. 65. Нека включим подчертавката и болт. Така, и тази подзадача е готова. Така. И последната подзадача от тази задача да конвертираме хексадесимал 16-тичното число ABC в десимал и в байнари. В десетично и в двоично. Така. Имаме ABC хекс to десимал. Нека затрием тук и да ударим в хекса ABC. 2748. Ето. 16-тичното ABC в десетично е 2748. А в бинарно е 1010, 1013, 1100. Така. 2748. Така. Нека пак се копираме това тук. То байнари. Двоично.
това тук. Нека така си копираме направо. 10, 10, 10, 10, 11, 11, 0, да. Така. Така, решихме и тази задача. И последната е най-малко общо кратно. Най-малко общо кратно на... Пишем така. Yes. Това вече ни трябва. И пишем в Google пак list common multiple. Ето калкулатор даже не излезна. 1, 2, 3, 4, 5, 4. 3, 4, 5, 6. Ето това е най-малкото общо кратно на тези двете. Най-малкото общо кратно е това тук. Е това. Така, нека да го копирам. Така. Ето, готови сме с задачите от първата лекция математика за програмисти. Нека сега сейфваме това нещо. Как ще го качим? Така, нека си отворим. Така. From Internet. Ето тук мисля, че това трябва да е. Ето да. Така. Добре, готово е. Това не е самото домашно. Нека си влезем пак в курса. И отиваме тук математика за програмисти. Ето тук имаме ето срок, имаме дедлайн, който е желателно да не се изпуска. Ето този дедлайн. 11 декември, 23 часа, 59 минути и 59 секунди. Така. Избор на файл. Ето го тук. Позволените формати за сега са zip, 7zip и rar. Така, нека първо да го архивираме, значи. Add to archive. Така, mat for developers, homework. Така, rar и zip. И ще го направим rar. Окей. Ето това ще го качим. Даваме open. Ето имаме бутон качи. Тук. Ето в момента закачва. И изписа, че е готово. Така, нека рефрешнем. Ето вече нямаме дедлайн. Нямаме това червеното, че нямаме изпратено домашно. Значи тук имаме опция да изсвалим домашното, което току-що качихме. Благодаря ви и се надявам да съм ви бил полезен и ще продължаваме за напред по същия начин. Успех!